Здравейте хора, аз съм Ростислав Българен Геймплей БГ, Story, извинете ме. Така, вие сте с Need for Speed Run втори епизод от поредицата, която правя в момента. И така, нека започваме да играем. Ние сме на 205-та позиция и още сме на етап първи. Но след още няколко състезания, 2 или 3, ще трябва да минем към етап 2. И в това състезание ще трябва да минем 10 позиции напред. И нека започваме да играем. Както виждате, двама от противниците ни са пред нас. И мисля, че тук ще ги минем. И частните позиции са 204 и 203 място, но ние ги задминаваме. И продължаваме напред към другите. И както виждате, вече настигнахме и другите. Така, задминаваме това Mitsubishi. Задминаваме и не, още не го задминаваме. И сега задминаваме и Volkswagen Sirocco. Тук май трябваше да се реплейнем, но както виждате не се реплейнахме. Нито пък тук. И не губим нито една позиция. Както виждате, минаваме през прекия път и продължаваме напред. И ето, както виждате на картата, ние се приближаваме към останалите ни противници. И тук разходваме цяла бутилка. Колко близко бяхме до реплеят. Не цяла, но почти цяла. И ето виждаме хората, които са на позиция 200, на 199 позиция и на 198 позиция и така нататък. Както виждате, човекът, който е на 199 позиция, е с Toyota Supra, която хич не е лоша кола, даже е много добра. И ето сега ще задминем и последните двама. Така, до краят на това състезание остават 3 км и 700 метра. И дали нашите противници ще ни настигнат или ние ще успеем да минем на първата позиция от 10-те. И както виждате, тук може би ще дигнем максимална скорост. И не, още не дигаме максимална скорост. И тук ще изразходвам нитрото си. И ето, дигнахме дори повече от максималната скорост, защото изразходвахме нитрото. Но се заслужаваше. Както виждате, резолюцията на играта и самата игра, графиката е много добра. Много реалистична. И вече сме на 195-та позиция и целта ни е да стигнем
150 до Лас Вегас. И както видяхте, получихме 1100 XP от тази гонка и продължаваме напред. И нека почнем това състезание. Това състезание бих могъл да кажа, че се нарича чекпоинт състезание. Тук ще трябва да минавам през чекпоинтовете. 5 чекпоинта са. Дължината на състезанието за сега е 11 км и 200 метра. И имаме 34 секунди докато стигнем до чекпоинта. Тук покаваме малко маневро с нашия както и да е, с нашия баварец. Маневреност с нашия баварец. И тук минаваме предварително този чекпоинт, за което получаваме 225 XP и продължаваме. Вижте самолет горе. Не, просто тази игра е супер реалистична. Поне мен, не знам вас дали, но мен много ме кефи. Много добра игра, бих казал. Нищо, че вече е на няколко годинки, но пак се държи. Много е добра просто. Според мен даже бих могъл да кажа, че е една от най-добрите от поредицата Need for Speed, дори мога да кажа най-добрата. Поне на мен най-много ми харесва, но тя си има история, реалистична игра е, но не да знам, просто ми харесва. Но всеки си има мнение на тези, които не им харесва. И така, тук блъскаме една кола. Минаваме с бясна скорост покрай другите направо. И както виждате, третият чекпоинт е пред нас. И ние минаваме през него. Минаваме пак предварително. Минаваме пак предварително, за което получаваме още 225 XP. И продължаваме към четвъртият чекпоинт. Имаме минута и 33 секунди докато стигнем до този чекпоинт. И ето там горе се вижда и четвъртият чекпоинт, който ние след малко ще стигнем. И така, минахме и през четвъртият чекпоинт. И сега следва да минем само през петият. И това състезание вид чекпоинт ще свърши. Тук се загледах в телефона ми. Исках да видя нещо и за малко да се блъснем. Но удържахме положението. Остават 300 метра до завършването на състезанието и както виждате, последният чекпоинт е пред нас и ние финишираме. И се оставаме на 195-та позиция. Така, за гонката получаваме 900 XP и продължаваме напред. И така, завършихме първи етап и сега ще почнем втори етап.
щом получим втория етап, ще изиграем едно състезание от втория етап и клипът ни ще завърши от там, но сега нека играем. Вижте просто как красоти. И така, етап 2, 195-та позиция сме. И сега зарежда, за да не пусне на състезанието. Средна скорост 261 км. И чакаме да ни заради. Все още. Така. И сега почваме първото състезание от етап 2 и то е да минем 8 позиции напред. Мисля, че ще се справим. Имахме 8 км. Докато го направим, но вече са 7 км и 500 метра. И нека ги издухаме. Вижте тези две голчета как са се наредили. Два голфа, един бял, един черен. Бе направо едно към едно. И вече сме 4 позиции напред. Остават ни да минем още 4. Ето ги и другите пред нас. 190-я. Той е с Toyota Corolla. Ние го задминаваме. Тук леко се блъскам, но мисля, че ще се върна в състезанието. Да, загубвам една позиция. Почти загубих и втора, но не. И тук вече се връщам в състезанието и след малко ще минем това Subaru, което е пред нас. И нека го минем. Той е на 191 място. Ето сега пак заминаваме Королата, но този път освен Королата заминаваме и още двама. Така че вече сме задминали 7 човека, остава ни още един и 4 км и... Да, 4 км до свършването на това състезание. Ето го и този, който е на най-горната позиция, но мисля да го изместим. И ние ще минем по прекият път. Той нека си минава по дългия. И ето даже вече го минахме. И тук въобще не знам как успяхме да ни реплейне. Тук губим 2 позиции. Но мисля, че ще върнем, защото ние сме по прекия, те по заобиколния. Както виждате, нашото BMW се потроши. И сега влизаме в нещо като тунелче през планината. И ние вече сме се върнали позициите и продължаваме към финиша. Остава ни още километър и 100 метра до финиша. И така, вече няма как да настигнат нашите противници. Ето го и финишът. И ние финишираме. И това е от нас. До скоро. Очаквайте още клипове и